От 10 години се опитвам да ти втълпя главата, че мястото ти е тук. Реших да се върна. Тази роля ми трябва на живот и смърт, разбираш ли? Никога няма да ти простя, че ме не кара да абортирам. Никога! Просто те питам, обичаш ли ме, Док? Какво е това културно? Това е въпрос. Какво е штуки? Аз съм актриса, да идвам и ти да ми казваш, че вече е заснето. Съвременно кино. Правенето на филм е война. Мръсна, шибана война. И толкова. Абе, къде сте идиоти, бе? Абе, тук няма ли охрана, бе? Кво е това? Мони! Бързо, излизай! Отивай! Кадиро! Диалога е на първо място. А може и на трето. Обаче не знам какво да правя с този мой пропилян живот. Без брак не пускай. Споко обиждала съм коли мъжете. Аз нямам нужда нито от теляк, нито от масажист. Ама и тия имат пушки, бе! Аз свен това го дигам без виагра. Ама, какво е нищо на това, бе?